Здравейте на всички! Искам да поздравя, мисля, че всички ще се присъединят към моите чувства към юбиляр, към Тони. Не искам да го наричам юбиляр, защото той си е юбиляр по душа и по рождение. Има хора, които са юбиляри винаги. Тони мисля, че е такъв. И специално аз съм се убедил, предполагам, че и всички вие го познавате много добре и знаете какъв човек е Тони. Искам само да кажа, преди 6 години счупих ръката си и бях сам в неизвестното. Тони дойде много късно. Много късно и ме спаси. Същото го направи сега, когато тичах като... да не казвам като какво. От Троян до... къде беше? Бяхме в Троян. Сигурно някои знаят за случая. Тогава му се обадих точно преди Нова година. Той се лиши от новогодишните празници и дойде да ме прибере. Това беше... Не знам дали всеки може това да го направи. В смисъл, той е приятел по душа. Браво! Хайде да се веселим. Сега аз не знаех с какво да те поздравя, в смисъл. Чудех се. И ми изникна, понеже сме тук в Бояна и се сетих за една песничка, която е за Бояна. Ще изпея само няколко куплета. Ще изпея само първия куплет. Полята на Витоша сини. Айде де! Някой знае ли я? Ти с кого си тук? Дай да кажа. Чичо Митко, ти не я ли знаеш тази песен? Дай да ми помогнеш, че аз... Айде по-бързо давай. Добре, почвам от начало. Той ти го знае. Полята на Витоша сини, де скачат пек потоци игриви, красиво селце се е сгушило там. Бояна зове се от веки насам, красиво селце се е сгушило там. Бояна зове се от веки насам. Аплодисменти за Павли.